сега към нещо друго скъпо. Парите за пътища от Агенция Пътна инфраструктура. При нас е инженер Десислава Паунова, част от управителния съвет. Сте добро утро и добре дошли. Колегите да покажат какво има пред вас. Това е един цилиндър, така наречената ядка. Изрязва се това нещо от пътя, за да се види в дълбочина какво е вложено и дали е вложено по-малко или повече. Имаше съобщение тези дни, че липсват 17,5% от лот 2, че вместо 1,20 см 89 см е конструкцията на пътя, че вместо 22 см са 16,5 асфалтовата част. За всичко това ще ни дадете подробности, надявам се. Добро утро. Кажете най-напред тези количествени отклонения, които бяха констатирани, водят ли до качествени изменения? Т.е. това означава ли, че този път в този участък Стара Загора, Нова Загора и Нова Загора, Ямбол е лош и опасен път? На първо място да обърнем внимание на ядката, която сме донесли. Това е една ядка, която е извадена от лот 2 на автомагистрала Тракия. Виждате, това са самите асфалтовата конструкция с нейните асфалтови пластове. Най-отгоре се вижда ясно износващия пласт на настилката. Кое е най-отгоре? С по-различния цвят. По-тъмният цвят, да, това е най-горния пласт на настилката, износващия пласт, който има функцията да кореспондира с колелата на автомобила, да прави сцепление. И съответно неговата работа е да преразпределя напреженията по-надолу в цялата конструкция на пътя. Под него имаме биндерен пласт и още един основен пласт на асфалтовата конструкция, всеки един от които работи по определен начин и предава напреженията и по-надолу в самата конструкция на пътя. Как разбирате дали най-горния пласт, тук той е наречен износва, защото се износва, е износен от големия поток по магистралата или по принцип е направен по-тъничък, за да се отклоняват пари? За горния пласт първо говоря. Като цяло, износващия пласт, да, той се износва, но порядъка, в който би могъл да се износи за тези 10 години, не кореспондира с порядъка на... Колко е? Част от липсващите сантиметри. Може да се износи в порядъка на 2-3 мм, не повече. А в случая колко имаме? Нека да премериме. Най-горната част гледате? Най-горната част гледаме. В случая тя е 3,5 мм. Тоест? Сантиметра, извинявайте. 3,5 см, 35 мм. По документи колко е? По документи трябва да бъде 4 см. Тоест от тук има колко? 0,5 см? 0,5 см, които в крайна сметка по документи има и допуски, в които може да варира всеки един асфалтов пласт. А долните две части, защото те там няма как да се износят, нали, защото те са отдолу, те отговарят ли на записаното в документацията? В презентацията, която беше изнесена, бяха поместени таблици, в които за всяка една взета ядка са определени нейните размери и дебелини и част от показателите съответно се различаваха с това, което е по проект. Добре, това означава ли, че наистина са вложени по-малко като количество материали или може наистина от трафика, от износването, от натиска, от тежестта някакси да слага... Да. Тоест, единственото обяснение ли е, че някой си е хапнал асфалт, за да си вземе едни пари, да. Или износване. Милиони при това. В дълбочина на пътната конструкция няма как вследствие на трафика да имаме намаляване на конструкцията. Тоест там е вложено по-малко, отколкото е по проект и по изисквания. Покажете ни, дайте ни пример. Това показват данните от ядките, които са взети. Покажете ни, например, това надолу ли е, или цялото трябва да е по-голямо? Тази ядка по проект трябва да бъде 22 см. Така, в колко случая е? Тя е 18,5 см. 4 имаме тук. 3,5 см. Да, 3,5. Това от лот 2 или от лот 3? Това от лот 2. От лот 2. Той ли е по-ощетен, по-тънък? Различните ядки в двата участъка показват горе-долу сходни параметри, сходни показатели, така че няма как да бъде категоризиран кой от двата е по-ощетен. И сега това лош път ли е? По-опасен път ли е? По-ниско качество ли е в резултат на ATS спестени очевидно материали? Намаляването на конструкцията не може да говори за лош път, може да говори за това, че един път след като бъде въведен в експлоатация, преждевременно може да достигне до необходимост от ремонт. Няма как с пускането му в експлоатация да кажем това е един лош път. Не, той не е лош, просто по-бързо
в годините може да достигне необходимост от ремонт. По-лош имах предвид по-некачествен заради тия отклонения в вложените материали. Добре, как се случва това? Нали има надзор? Нали надзора би трябвало на всеки един от етапите да следи какво се случва с строителството, да се подписва под едни документи, че всичко е наред с строителството? Надзора ли е фалшифицирал истината за вложения материал? Вижте, ние сме агенция пътна инфраструктура. Ние няма как да категоризираме кой какви действия е извършил, когато говорим за фалшифициране или за нещо друго. Добре, не, защото има подписи и нали някой се подписва и казва пътя е така, както е по проект. Кой се подписва в крайна сметка? Във всеки един инвестиционен проект има редица участници. Има проектанти, има авторски надзор, има строител, има строителен надзор, има независими лаборатории. Всеки един от тях удостоверява по някакъв начин качеството и количеството на вложените материали. Обекта и казва, това е 22 см и всичко е вложено. Първи пласт, втори пласт, износващ пласт. За да се приеме един обект, се съставят съответните актови и протоколи по съответните наредби. Тези актови и протоколи се подписват от изпълнител, от надзор и се предоставят вече на възложителя за контрол и проверка. Авторски надзор е надзора от фирмата, която строи, така ли? Отделно от това са и представителите на държавата, които също трябва да приемат накрая един обект. Да. И поредица от надзорници не са видяли, че има такива отклонения, така ли? При влагането на материалите в строежа на магистралата. В момента вече, за да категорично да се даде такъв отговор, трябва да се направи един много задълбочен анализ на цялата документация, какво се случва, кое как в годините е вървяло и кой как е приемал документи. На този етап ние няма как категорично да кажем нещо такова. А може ли да обясним дали с днешна дата може нещо да се направи? Например, просто ако се асфалтира малко по-дебеличко, ще се реши ли проблема? С днешна дата един от двата участъка има индикации за необходимост от ремонт поне от 2 години. И в тия 2 години ние сме още в началото на тази календарна година ние бяхме предвидели да бъдат взети съответните проби, за да се определи какво е състоянието на магистралата, да се определи какъв ремонт трябва да бъде изпълнен. На каква, ако мога тук да използвам случая, дълбочина ще бъде, т.е. дали може с едно асфалтиране отгоре да се реши проблема или нещата надолу са зле? Нека да излязат официалните доклади за качеството на материалите отдолу и за това какво се случва с основата, защото реално на база на тях ще бъде определен какъв вид ремонт да се случи. Добре, а тази ядка проблемна е от участък, който вече има нужда от ремонт. Нали правилно ви разбрах? И двата участъка на автомагистрала Тракия, които са визирани в проверката, са на 10 години. Те са пуснати в експлоатация през 2012 и 2013 година. В нормалната експлоатация на един път, горе-долу около 10-та година, все пак идва времето да помислиме, че трябва да се предприеме някакъв ремонт. Да. Било то козметичен, в случая може да се наложи, и той да бъде доста по-мащабен. Приемате ли позицията на Трейс, които казват, най-общо казано така, освен че ще изборяват, че страшно много проверки има, 140 проверки били правени, те казват, че гаранционният срок е бил 5 години, за пътните съоръжения тук е 10 години. Факт е, че пътя не е бил ремонтиран до момента, е доказателство, че е бил добре изграден. Защото от 10 години, като не е правен сериозен ремонт, пък при тая по-голяма натовареност, даже от проектната, те казват, това не доказва ли доброто качество на изпълнение на пътя. Приемате ли го това? Да, отчасти го приемаме, тъй като в крайна сметка с тези ядки, с тази проверка, ние на този етап не проверяваме само качеството на конструкцията. В случая говорим, че просто сме констатирали липси в едни сантиметри. Липсите в тези сантиметри, ви казах вече, че водят и могат да доведат до преждевременно влошаване на конструкцията. Носи ли се отговорност наказателна към днешна дата или няма как, според вас? Не мога да ви кажа. Не сме компетентната институция, която търси отговорност. Добре, а такива проверки ще бъдат ли направени и на по-новите магистрали, на по-новите участъци? Вчера имаше такива въпроси от Института за пътна безопасност. Защо е взета такава проба от участъци, на които гаранционният срок отдавна им е изтекал и вече ако трябва да се прави ремонт, той ще е за сметка на държавата и отговорност няма как да се търси? Конкретната проверка на магистрала Тракия е инициирана от Министерството на вътрешните работи.
Ние бяхме средството, с което технически се осъществи проверката. От тук нататък дали ще бъдат взимани други проверки по инициатива на Министерството на вътрешните работи? По ваша инициатива. Хубаво ли е и на тия, които сега се строят, също да се види? Инициатива ще бъдат взети и се взимат непрекъснато мерки там, където има индикация, че има необходимост от ремонт. Добре, следим допълнително да излязат експертизите и за самото качество на материалите. Тук говорихме за вложеното количество до този момент. Видяхте как изглежда тази проба. Благодарим ви, че показахте и на нашите зрители. Десислава Паунова беше наш гост, представител на агенция Пътна инфраструктура. Сега в студиото